Образувано е досъдебно производство по член 116 алинея 1 точка 6 от НК, което означава убийство със средство опасно за живота на мнозина. Пострадали е криминално проявен, осъждан е за участие в организирана група, свързана с разпространение на наркотици. Има и висящи дела за наркотици. И едно дело има висящо за управление на МПС без свидетелство за правоуправление. Мога да ви кажа категорично, че благодарение на всеотдайната и спешна работа на органите на МВР и извършените от тях оперативно-издирвателни мероприятия и процесуално-следствени действия, твърде бързо, само за около 4 часа, беше разкрит извършителят на престъплението, който е задържан с полицейско задържане от 24 часа. Предстои днес да му бъде повдигнато обвинение по-късно и да му се вземе задържане за 72 часа с оглед внасяне на искане за постоянна мярка задържане по стража. Лицето беше задържано в дома на родителите си от служители на специализираните полицейски сили Бургас, заедно с служители на районното управление по море. Причините, които до момента, разбира се, сме установили, са конфликт между убития и извършителя, който е със сравнително скорошна предистория. Установени са определени действия, предхождащи основното престъпление от страна на убития спрямо извършителя, които към настоящия момент все още не мога да коментирам, тъй като и в момента тикат разпити в тази посока. Допълнително и в процес на изясняване какви са точно мотивите за този конфликт. По тялото на пострадали има 9 рани от огнестрелно оръжие. Няма никакви данни други хора да са участвали, било като помагачи, било като подбудители, било като извършители. Един човек е произвел 9 изстрела в тялото на пострадалите.